И здравейте хора, аз съм Цеков, добре дошли в новото видео в канала и както виждате имам 1553 джема и ще си купувам паса, но първо да врътна едно колело, да видим какво ще ни се падне. Надяваме се да е голямо нещо, защото иначе... Еми 10 джема, почти както винаги. Ще ги съберем, то някакво друго ако правим. Да видя какви други колела има. Офертичките да ги видя. Така. Еми, да се махаме от шопа. И сега ще си купуваме паса. Влизаме и отиваме. Вижте до кой левел съм. До 14. Ще трябва да използвам... Нали знаете как се купува по 30 и по 30? Това ще трябва да го правя, защото не ми се чака смисъл. То всеки би го правил според мене. Който има търпение, не би го направил. Ама който няма търпение, като мене... Събираме ги 125 тикви, 25 точки. Аз това искам, ще го събера със сигурност, защото само 55 точки. Па и нещо на мекия финал. Ghost. Ха. 3 за блок даш, 50 джема. 25 за грак. Паунт. Зомби поп. И 150 тикви. Мале, аз какво ще ги правя? Аз му отворя 100 колела такива. И почва се с 30. И да, хора. Да правим с 30, по 30 ще правим, защото не ми се чака. Смисъл, трябва да го продължа това видео чак като съм стигнал до края, па на мене не ми се чака чак до тогава. Затова просто ще го направя с 30 и без това имам много джемове. Така че... Но добре е това. О, мале, колко скучно. Само е така да събирам неща. Ама иначе добри неща има в този пас обаче. Яки неща са. Таунт, 50 джема. О, хора, то колко го искам. О, хора, то колко го искам. Но се съмнявам, че ще го съберем. О, близо сме до спешъл и спешъл. Близо сме до спешъл и молта и спи. Ето ги. Ето го, спешъл скина, дед. Бая, много е як. Даже го еквипвам сега. И е време за спешъл емота. Този емот, доколкото разбрах, изстрелва грамотевици и те могат да блъскат другите. Но както може и другите, и тебе могат да те блъскаш с твоите грамотевици. Ти, които изстрелваш, ако ги стреляш криво, и тебе те блъскат. Това разбрах, това мисля, че е тъпото само на емолта. Иначе за... Нали знаете, има една карта с камиони, които са във въздуха и трябва да не падаш. Е там за иначе... Е там е добре, защото хората, които седят пред тебе, ти реално можеш да го... да изстреляш до грамотевица и те да паднат. Аз това съм гледал клипчета как правят. Така да събираме. Мале те тикви, какво ще ги правя? 25 точки. И той няма да го съберем според мене. Искам иначе, много го искам иначе, ама няма да го съберем. Ето вижте хора, изпълнихме целия пас. И сега да влезам в мислите. О, 10 джем. Сега влизаме в шопа. И... ще гледам тук какви колела има. Да видя дали мога някоя да отворя. Това, да го отворя ли хора? Това да го отворя ли? Не. Ми, това да ще отворим едно. Па да видим какво ще ми даде. Моля ти се спешъл! Ако не ми даде спешъл! Да, както винаги не е спешъл. Да! Някаква жена! Още по-зле от...
от тънкъмън, бе, брат. То 10 пъти по-зле. Е, добре. То е як. То ми ще го съберем. Върти ме 5 за... Не можа да прочита. Без да иска го скипнах. За крак. За краг. За краг. Още 5. 10 за джинкс. А, скучно е. Само е така въртим колело. О, чакай малко, бе. Как ще скучваме? На какво говоря, човек? То е много интересно. Знаете ли, що хора? Ще тази момент искам да се върна всички скинове от това колело. Аз забравих, че върта за това колело. Аз искам всички скинове от това колело. Тук въртима цялото е това. И ако не... Мале колко ги искам тези скинове. Ей, 3 ми останаха! Добре, любимият ми. Събираме. Пак ми дава за същия любимец мой. Както виждате, ми дава за джинкс и събрахме джинкс. Първият събран герой от това колело. И сега ще ми върне и още тикви даже. Не знам какво ще правя с тези тикви. 15 за джинкс, събрахме я. Е, това е тъпото. Като съберете ти остана примерно едно, ти не мога го направиш. 8 за то. Събирам. Не, още 4. Добре. Остатни още 3 са да съберем крак. Йов, джинкс пак. Това е, че досадно само се пада джинкс, събрахме на не. А, любимеца ми. Ама то е 130, съмняваме, че го събереме. 5. 60, 40 го събереме. За още, още ще събирам. Добре. Отварям. 4 такива. Още 20 и... Те така да е 30 и... 36. 3 за любимеца ми. Така, пак за любимеца ми. А така, ще го събереме. Се надяваме, ле. Пак за любимеца ми. Само това ли ще... О, събрахме! Събрахме нос! Мале, каква радост! Мале, каква радост! Събрахме нос! 5! Това ми още 35 да го събера. Ще ми стат бая. 4. 69. Още 15 за нос, бе. Да го беше дал по-рано. Да не се мъча сега. Еми имаме още да отваряме. Ама ще чакам малко, само си сме на скино. Ской да съм? Ще съм с джинкс. Не, кой от двамата хора? Всички са яки. Иначе, вижте какви скинове имам. Вижте. Ето ги. Митика, вижте ми го колко е як. Много ме кефи мене. И спешъл емоджите ми, които са
Добри са. Сега с чуда... Кво да правя? Ми ще ставя това с електром. Пускам игра. О, зарежда. И ме диска нектна. И ще отварям още едно такова колело по 10 пъти. Да видим какво ще ми се падне. Искам за любимеца ми. Не и да се брах. Не. Пак същото. Ето го любимец. И... Е, 100 точки за малко! Това съм го събрал нос. И... Трябваше да ги даде по-рано. Добре, това става. И... Според мен ще ми даде пак за нос. Да, за нос пак. Ми даде за любимеца ми. Айде, моля за любимеца ми. Yes! Добре, това беше колелото. Мисля, това не може да отворим. Това може, ама не искам. Ми... Това заслужава ли си? Не. Ами... Хайде, ще приключвам днес. До следващото видео. И хайде, чао!